Костюми. Искам да попитам, кои приказки четохме днес? Африкански. И за какво ставаше дума в приказките? За златното и сребърното момче. Те са братчета, нали така? Близначета. И какви животни живеят в Африка? Тигъри, лъвове, майрафи, лъвове. Ох, и този папагал е уникален. А хората с какъв цвят на кожата са в Африка? Цветнокожи. И вие за това сте облечени в такъв цвят, за да покажете с какъв цвят на кожата са африканцата. И ние благодарим. Довиждане!